Това е, приятели. Днешните събития в парламента ме тикнаха да съкратя драстично това, за да ви прочета един материал, който смятах на времето да правим отделна зирка за него, но сега е времето да ви го прочета. Действащата Конституция на България. Днес нашето поколение има не само историческата мисия, но и свещен дълг да превърне в действителност изнамереният нов модел на държавно устройство, който поставя на нова основа обществените и функционирането на държавата и обществото. Този модел проистича от основните закони на природата. Той представлява еталон за управление на всички големи и сложни системи, каквито са биологичният организъм, обществото и държавата. Този модел се изгражда практически, като се приеме нова конституция, която неотменно, ето така е нова конституция, този модел се изгражда практически, като се приеме нова конституция, която неотменно и незаобиколимо отстранява всички съществени недостатъци на сега действащата българска конституция, довела до провала на българското общество и спиране на неговото успешно развитие в бъдеще. Нова конституция, която неотменно поражда новият модел за държавно устройство, хуманно-демократичната държава. Основните недостатъци на сега действащата българска конституция, основна причина за историческия провал на страната са: първо, подменя демократичният обществен строй, върховенството на закона, с тоталитарен обществен строй, върховенството на едноличното субективно мнение. Второ, не съдържа в себе си принципът на отрицателната обратна връзка, контролът над властта. Трето, не осъществява реално и ефективно разделение на властите. Четвърто, не учредява иерархичен, троен контрол върху функционирането на трите вида власт. Пето, подменя свободните избори с назначаемостта, осъществявана от посредничеството на политическите партии. Шесто, премахва търсенето на незабавна отговорност от управляващите при извършването на закононарушения и престъпления при упражняването на своите властови функции. Седмо, не въвежда правила за безусловно и незабавно отзоваване на избраните. Осмо, не съдържа система за самоохрана и самозащита на конституционните текстове и императиви. Девето, въвежда и утвърждава като практика при упражняването на властта безотговорността и ненаказуемостта на овластените лица. Десето, утвърждава корупцията като задължителна практика при упражняването на властта. 11. Не премахва тоталитарната съдебна система на Вишински. 12. Не представлява неотменяем императив, който не се тълкува, не се изменя и има пряко действие при функционирането на държавата. 13. Не учредява институции за контрол на избиращите над избраните. И 14. Създава противоконституционни пълномощия, които дава на Конституционния съд. Конституцията на хуманно-демократична държава премахва тези недостатъци и удовлетворява следните властови изисквания. Първо, осъществява практическото предназначение на Конституцията. Второ, удовлетворява непредвидимите изисквания на бъдещето. Трето, съдържа своята вътрешна цялост принципът на отрицателната обратна връзка и вгражда този принцип в конструкцията на хуманно-демократична държава, която проистича от нея. Четвърто, пише се от самия народ като императивна заповед на обществото към управляващите как да управляват. Пето, съдържа в себе си непробиваема самозащита и самоохрана, така че никакво властово мнозинство да не може да я обезсили или заобиколи нейната императивност и неотменна задължителност. Шесто, представлява неотменяем императив, който не се изменя, не се тълкува и има пряко действие.
да бъде новата конституция, да бъде основен закон съгласно римския постулат Salus Populi, Suprema Lex Esto. Доброто на народа да бъде основният закон. Конституционните текстове са небето. Над тях няма власт и сила в демократичната държава. Това е смисълът на върховенството на закон. С поглед на системния подход към естествената властова еволюция на обществото, можем да установим, че възприетите от марксизма периоди от еволюцията на обществото, правовладелство, феодализъм, капитализъм, демокрация, социализъм, сега глобализъм, държавите биват всъщност само два вида – управляеми и неуправляеми. Тоталитаризма, върховенството на едноличното субективно мнение, поражда неуправляеми държави и неуправляеми общества. При него липсва контролът над властта, тройният контрол на всички нива, на всички власти, плюс всеобхватният контрол на издурящите над избраните. В тоталитарната държава контролируемостта, управляемостта е заменена с абсолютния контрол, превърнат в деспотизъм. Неконтролируемостта, неуправляемостта на държавата е същността на тоталитарната държава. Тя превръща контролът от средство за управление на държавата в средство за потисничество. Демокрацията въвежда троен и лишен от субективизъм контрол над властта. Контролът над властта поражда управляеми държави и управляеми общества. Истинските демократични конституции съдържат в себе си наличието на отрицателна обратна връзка – контрола при конструирането и функционирането на демократична държава. Изграждане на развиващо се и процъфтяващо общество може да стане само ако то е управляемо. Само тогава може да се осъществи неговото придвижване към процъфтяване в бъдеще. Действителното, а не мнимо и фалшиво разделение на властите е първото условие за осъществяване на управляема държава. Основният замисъл на разделението на властите не е толкова тяхната независимост. Независимостта на властите се създава и гарантира от Конституцията с единствената цел да се изгради независим контрол на всяка една власт от другите две власти. Същността на разделението на властите е въвеждане на взаимният им независим една от друга контрол. Този контрол трябва да бъде такъв, че която и да е властова институция, колкото и да иска да му се противопостави, заобиколи или избегне, да не може. Смисълът на взаимния контрол на отделните власти е управляемостта на държавата и обществото. Условието за да бъде предоставена независимост на една отделна власт в демократична държава е предварителното осигуряване от Конституцията на троен контрол над нея. Ако една власт е независима, но оставена без контрол, тя на мига става неуправляема и се превръща в издевателство над личността, обществото и държавата. Смисълът, същността, конструкция, функция, предназначение и защита на Конституцията на демократична държава са управляемостта и контролът, които тя поражда. Конституцията на демократична държава допуска приемането само на градивни, справедливи и равновесно балансирани закони, които не й противоречат и не я обезсмислят. По този начин Конституцията на демократична държава обуславя, обезпечава и предопределя изграждането на управляемо, процъфтяващо демократично общество. Това води до практиката, че промяната на един приет вече закон в демократичната държава трябва да бъде толкова сложно и преплетено, че да е доведено почти до невъзможност. Приемането на нов закон трябва да бъде още по-усложнено и обвързано с възможност за корекции и отхвърляне от много властови и граждански нива. Приемането на нов закон трябва да бъде толкова усложнено процедурно, че приемането му да изисква години.
Конституцията на демократична държава не може и не бива да се изменя. Защо? Защото това задължително ще подмени демократичната държава с тоталитарна държава. Защото възможността да се променя Конституцията премахва качеството и на константа, качеството и на репер и еталон за сравнение. Конституцията на хуманно-демократичната държава не допуска подмяната на изборите, което е основата, храмът на демокрацията с назначаемостта. Не допуска незабележимо и неразбираемо за гражданите суспендиране на Конституцията, каквато е действителността у нас сега. В хуманно-демократичната държава изборите са мажоритарни и само мажоритарни. Конституцията и поражда и охранява този принцип. Още много ли има в текста? Защото гледам, че се умори. Само наблегни на последните и дайте да ми кажа какво мислят. Защото в един момент от пресищане на информация почваме да не чуваме. Така, благодаря ти, така правилно. Хуманно-демократичната конституция не позволява да се приемат корупционни закони, предизвикващи корупционни практики. Конституция, утвърждаваща хуманната демокрация и пораждаща хуманно-демократична държава, се пише от обществото. Приема се чрез референдум и гарантира свободен достъп до благата на свободата на всеки конкретен човек. Ето защо усилията за коренна промяна на днешния управленски модел на държавата трябва да започне с написването и приемането чрез референдум на нова истинска конституция на България, пораждаща хуманно-демократична държава, учредяваща контрола като основен метод на функциониране на държавната власт. Конституцията на хуманно-демократична държава неотменно гарантира благоденствието, личната сигурност, щастие и достъп до благата на свободата на всеки конкретен гражданин, като най-висша ценност, приоритет и задължение на държавната власт. Полага основите на едно развиващо се, самоуправляващо се и самоусъвършенстващо се хуманно общество. Обезпечава необходимото и достатъчно условие за развитие и процъфтяване на обществото и личността в бъдещето. Благодаря ви за вниманието.